Ти викаш интелигенция. Добре, откъде е тази интелигенция нашата, дето казва, че трябва да подкрепиме Украйна да воюва? Те в някакъв парник за интелигенти ли е? Откъде е дошла тази интелигенция? Не, въпросът ми е, тази интелигенция, дето сега подкрепяла войната да продължава, ще подкрепят Украйна, която вече губи войната. Тази интелигенция плащат ли? Какво правят? На каса хонорари ли? Заплата ли? Какво е? Да подкрепиш Украйна като интелигент в момента означава от 8 човека на час, които умират сега, да стане така, че да умират 8 на секунда. Какво правиме тогава с тази интелигенция? Ама по-същи врагове. Понеже ние сме стреляли с оръжие с тебе, нали? И стреляния патрон ти казваш бам и там облачето виждаш. Не можеш да си смени мнението. Докато при дипломацията, при преговорите може да си и така, и така. Да си променеш. Мисля, че тя трябва да направи така, че дори да си обръща мнението, да направи така, че патрона да не се изстрелва, защото той не може да се върне, видиш ли. Ама тя не го вижда, защото тя е парникова интелигенция, така, което е расла в някакви изкуствени условия. За парниковата. За парниковата. Не беше такава преди. Аз не виждам да има парникове. Значи извода какъв направихме? Да пиеме по една ракия и по един сигар да изпушим. Човешко си,